Поема с дълбок смисъл. Кратка поема с дълбок смисъл. Какво търсите, когато погледнете в очите на някого? При различните хора няма значение дали е близък, познат, любим, родител, дете, но всички търсим едно и също. Любов, разбиране, подкрепа и всички се надяваме да видим поне една малка частица от себе си там. И тази частица да свети в тези очи, които ви отразяват. Детския поглед, погледа на родителя, който се гордее с вас, погледа на любимия, който ви обича безрезервно. Тия неща са несравними, но е прекрасно чувство.